5 интересни факта за панелките. Първо, първата панелка е построена далеч от Съветския съюз в Ню Йорк, квартала Куинс, през 1909 година. Второ, в България е имало над 30 комбината за производство на панели. Трето, първата така наречена опитна панелка на 4 етажа и без асансьор е построена на улица Найчо Цанов 66 през далечната 1958 година. Може да се види и до днес. Намира се до метростанция Вардар. В прекрасно състояние, изцяло реновирана. Четвърто, панелите не са еднакви, а се различават по своите серии или така наречени номенклатури. Всяка следваща номенклатура подобрява разпределението на предишните. След 1983 година имат по-добра устойчивост срещу земетресения. И пето, в България има над 14 800 панелни блока. Много, нали?